Чешката република е място, което ще задоволи и най-взискателния пътешественик. Уникални исторически градове, отлична гастрономия, магическа природа и всичко това съчетано с знаменитата чешка гостоприемност. Богата история. Чехия е била ключова фигура в историята на Централна Европа, благодарение на стратегическото си местоположение. Можете да откриете следи от миналото и в замъци, дворци, музеи и очарователни стари градове, като Прага, Жатец, Храдец Кралове и много други. Страната е известна и с много известни личности, които са оставили своя отпечатък в различни области, от политиката и изкуството до спорта и науката. Например, всички познават крал Карл IV, президентите Масарик и Хавел, хокеистите Ягър и Чех, както и писателите Кафка и Чапек. Чешки традиции и народни обичаи. Шума на Великден, целувка под цъфтяща череша на 1 май, винарска берба през есента, печене на коледни сладки през декември и много други обичаи и традиции са неразделна част чешкия народ. Част от тези обичаи имат своя произход в църковната традиция, други са свързани по-скоро с стопанската традиция, която се е развивала от завършването на някаква важна дейност в стопанството. Чешки крепости и замъци. Чехия буквално е осеяна с множество замъци и крепости. Те са любима дестинация за семейства с деца и романтични разходки за влюбени. Някои от тях до днес служат като домакини на различни събития, панаири, театрални представления и други дейности. Други са се превърнали в руини. Повечето обаче са все още достъпни за широката публика. С минимална входна такса, опитни водачи могат да ви разкажат вълнуващи истории, да ви запознаят с бившите обитатели и да ви позволят да разгледате интериорите на тези исторически сгради. Няма смисъл да изброяваме всички замъци и крепости, тъй като списъкът ще бъде безкраен. Ще споменем само 3 от най-известните. Сред тях със сигурност е Пражкият замък, който според книгата на Гинес е смятан за най-големия замък в света, следван от замъка Глубока, който се нарежда сред най-красивите замъци в цялата страна, и крепостта Шпилберг в Бърно, която е доминанта на града. Туризъм. Адреналиново спускане по реки, многокилометрови преходи из чешката природа, зимни забавления в планините или лятно къмпингуване край езеро, всичко това и много повече през годината предлага разнообразната чешка среда. Просто много причини да прекарате ваканцията си в Чехия. Цялата територия е осеяна с различни велоалеи и туристически пътеки. Езера, планини, скални образования. Всеки със сигурност ще намери нещо по свой вкус. Незабравимо преживяване ще ви гарантира и посещението на Праховските скали, едно от най-посещаваните скални градове в Чехия. Спа-курорти. Чехия е известна по света и със своите спа-курорти, които имат богата история. Най-известни са западночешките спа-курорти Карлови Вари, Мариенбад и Франтишкови лазни. В Моравия пък сред най-популярните са спа-курортът Лухачовице. Началото на спа-туризма в Чехия датира още от 15 век, когато минералните води, избликващи на чешка територия, започват да се използват за уникални лечебни методи. Пивоварни. Чехия се гордее с ясно първенство в световната консумация на бира, и това не е изненадващо. Бирата е може би най-популярната национална напитка. Тя заема и почетно място в чешката история. Още през 993 година епископ Войтех при освещаването на Бържевновския манастир забранява на монасите да варят бира, тъй като те се посвещавали повече на тази дейност, отколкото на грижите за своите овце. Най-ранният официален документ, потвърждаващ производството на бира на наша територия, обаче е грамота на крал Вратислав II от 1088 година. От 2008 година чешка бира е защитено географско указание. По този начин трябва да се предотврати злоупотребата с това наименование. Чешката бира се радва на огромна популярност по света. Годишно се изнасят над 2 милиона хектолитра от тази златиста напитка предимно в европейски страни, като Германия, Словакия, Швеция и много други. Винопроизводство. Ако принадлежите към групата хора, които предпочитат по-скоро да консумират вино,
то със сигурност няма да пропуснете посещение на традиционна винарна. Чехия се гордее дори с две винарски области. Чешката област, която се дели на две по-малки области – Мелник или Томешице, и Моравската област, която се дели на 4 по-малки области – Микулов, Словакия, Велкопоповице и Зноймо. Най-голям разцвет чешкото винопроизводство достига в периода преди 30-годишната война, когато общата площ на всички лозя е надвишавала 35 000 хектара. Днес се говори само за 19 000 хектара лозя, които са концентрирани главно в Южна Моравия. Чешките и моравските вина са известни и по света. Чешките винопроизводители редовно печелят различни международни награди от световни винени конкурси. Популярна дейност на винопроизводителите е селекцията на вина. И в тази област Чехия отбелязва големи успехи, доказателство за което са чешките сортове червено вино, Каберне Моравия и Андре, както и новия сорт бяло вино, Мускат Моравски. Чешката кухня. Чешкият народ обаче не е известен само със страстта си към бирата и виното. Чехите са също умели готвачи и обичат топлата храна. Голяма популярност имат супите, като пилешка супа, зеленчукова супа или чесновка за укрепване. Чешки специалитет е супата, сервирана в хляб. Те са експерти по различни видове сосове с кнедли като гарнитура. Най-типичният сос е истинската свечкова. Почти във всяка истинска чешка кръчма ще получите и чешкия специалитет кнедли – свинско и зеле. Не можем да пропуснем да споменем и десертите. Чешките домакини са отлични в измисленето на различни видове кифлички, торти и сладкиши. Популярен десерт е и варения пудинг с бисквити и плодове. Чешките партита и празненства обикновено не минават без канапета и хапки с различни видове пастети. Сред типично чешките напитки, освен бирата, е и домашната сливовица. Популярни са и билковите алкохолни напитки като фернет и бехеровка. Чешката култура. Чешкият народ винаги се е причислявал към културните и образовани народи. Чешката култура има корени в далечното минало. Въпреки че през годините чешката култура е претърпявала няколко упадъка поради политически или икономически причини, винаги е имало група хора, които са я поддържали жива. Културата ви обгражда почти на всяка крачка в Чехия. Има безброй театри, киносалони, музеи, галерии, спортни зали и други културни места. Всяко лято под открито небе се провежда множество фестивали, както музикални, така и филмови. Сред най-посещаваните музикални фестивали са Colors of Ostrava, Sazava Fest, много популярен е и фестивалът Чешки замъци и хип-хоп лагер. Редовно го посещават десетки хиляди музикални фенове. В Чехия най-големия и може би най-престижният филмов фестивал в Централна Европа е фестивалът в Карлови Вари. Всяка година тук се появяват световно известни филмови творци. Златни чешки ръце. Чехите са народ сръчен и умел. Доказателство за това са световно известното чешко стъкло и порцелан. Дълга традиция има и чешката бижутерия. За по-взискателните потребители със сигурност няма да останат незабелязани автомобилите от марката Шкода. Шкода е част от концерна Volkswagen от 1991 година. Годишно се произвеждат над 500 000 автомобила, както за местния, така и за чуждестранния пазар. Малко по-малко известен експортен продукт са парапланерите и пияната на марката Петров. Не можем да не споменем и компания за обувки Батя, основана през 1894 година. Чехия – страна на хиляди истории, с богата култура и традиции. Надяваме се, че с това видео сме ви вдъхновили да посетите тази прекрасна страна и да я откриете сами. А ако вече сте били там, споделете с нас своите впечатления в коментарите. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала на Passport to Adventure, за да продължим заедно да пътешестваме из света. До нови срещи!